Здравейте, приятели, в нашето видео е изгубяване на Minecraft Трейло. Ето го Minecraft трейлата. Нека да започваме. Съм го отворя като неандерталец. Ето се. Отварям легото. И тогава как се отваря? Направо не знам как да го отворя. Само така и така на жигула. Аз направих на жигула, бе. Направих на жигула. Ето е хубавата жигула. Ето е жигулата. Ето както. Добре, не знам как да си отворя кутията като неандерталец. Ще ми покажеш ли как? Това не мога да отворя, тук си има даже кутия, да има ще дам това още по-толкова вода. Ето, виж. Но ми една пушка зад мен на кутията. Ще не знам как да покажа. Я покажа. Айде! Супер е! Мисля, че дойде време за сглобяването. Не е това пакетчета. А за това пакетчета първо от пакетите. Което него не знам как да го използва. Какво се отпада? Мисля, че от тези кайте. И хора само нека не си пусна да си бе. Да само избусна някой, сега ще видите. Не, за това само пути някакви документи. Така да почваме, това му е цял. Той е кактус някакъв. Нека да започнем. Ето и първото вече. Поставим ето там. И сега да видим другият. Сега може да разпознаете кой този мистериозен. Много ти много ще вземем нещо. Такива. Ето го това. Ето по-бързе. Ето там какъв. Слушай, сега ще ги смесиш, мама, първо единия плик, после другия. Ти искаш човечетата ли да сглобиш? Да, искам. Айде, махнеш от видео толкова. Дай да ти пръсна. Не искам сега ми пускаш.
Ето ви многото човече. Ето ги и тримата такива. Които други. Остане там. Отвориме списанието. Първото вече нека да ги погледнем. Накрая с го поръча. Мамо! Сега тези части ще ги отдръпнеш и отворя другия пакет, защото ще започва с другия пакет. Започва с другия пакет. Другите части ще ги отдръпна. Аз съм ги дръпнала. Да ги отчита. Но ти си направил човечетата. Да, ето ги. Лошо ли ти е? Малко. Айде да хапнеш писа, да пиеш. Колко не мога да мусна това. Ето го. И за това част. О, любимата ми бронята. Няма как сега да не я сложа. Махаме му главичката и слагаме бронята. Няма как от сега да не му сложа. Ето, вече професионали. Мисля, може и меча и кашката си да я професионали, ще ви го покажа. Ще продължим с сглобяването. Ето го, много е готин. Излизам конца, така че го казвам. Не знам, малко ми са, не знам, що ми съм приспила. Малко ми няма да спря да направя видео за вас. Пакет. Не. Аз мачко малко заедно, защото ми се спи. Не хора. Видеото. Добре, ще имам видеото да заради мама, защото трябва да ям. И трябва също да си един спокойно прекъсва видеото. Ще покажа само апарата. И вижте, че нямате тяхното. Вижте, колко точки му давате в това. Колко точки му давате на това, пишете в коментарите. Не в този колко точки му давате, пишете в коментарите. Този колко му давате точки, пишете в коментарите. И на този шофът пишете в коментарите колко точки му давате. И сега хора. Мисля, че е чудесно видео да приключи това видео. Не знам как да го обясня.
Сега че днешно време тук това видео. От мене, чао!